играе малко с... Къде беше, че го забравих? Играй. Не бе, наживо, така, в април. Георги. И Георги. съм болен. Диамантен меч, лък. Браво. Чакай да си махна ефпета. И я го бях спуснал. А как ми виждаш името толкова голямо? Ко викаш? В клипчето ти миналото. Как ми видя името толкова голямо? Е така. Мале, отгоре съм играл Майнкрафт. 2 дена, да. Вчера пазах за малко и излезнах. Мога сам се налагане. Не съм. По принцип, ако е стрелба с кули и има защитни точки, ще съм по-добър. Чакай да ям. Ей, антикнокбакчо, я махай хака. Чакай да ям. Махай хака. Ще го мана, чакай само да угася его, айде. Чакай да ям поне. Добре, чакам. Чакай да пия поне. Чакай, на половинка съм направил легендарка. И ти се натикнал пак. Пуснах го, защото и ти го пускаш. Аз го угасих. Добре. Готово. На колко XP си? Фул. На колко? Фул. Фул? Да. Е как? Цел, значи. На колко сърца си викам? Фул. Ей. Айде, мамо, Сара. Айде. Някои от стрелите ми не се изстрелват. Чакай да ям. Добре, извинявам. Чакай, че нямам муха. Ей, казах муха. Муха казах, муха. Казах муха, ясно. Сега на колко сърца си? Ами, какво правиш ти? Бих спасил. Ако не е друго, поне в PvP съм добър. Как ме отведе във въздуха, бе, чуй търкане. Айде още една игра. Аре. Пак там. Там съм. Ти си. Нали си угасил хака? Да, на 1.8 между другото имам... Чакай да ям. Колко пътня толкова бързо? Чакай да ям. Еми, като ядеш, просто не стреляй. Ще ядеш легендарка? Казах ти да ям. Че изяде храна, която те хилна. Издига бутчета. Айде ме, не мога да отзема. Угаси хака. Без хак съм. Просто цъкам да опустам и се въртя. Ти какво мислиш, бе? На колко XP си? Аз нямам лък ли, бе? Ти имаш спичка. Ах ти. Пломп. Бум. Блум.
Да, едно в едно с лък да е. В смисъл, не с стрели. На колко XP си? Липсват ми 4 сърца. А ти? Аз съм цел. Fuck you, bitch. Чакай да ям поне. Опс! На този меч! Пак там! Давай! Аре на брадва. Не! Да! Не! Айде! Какво? Явна! Последно, че ще запинам клипа, айде! Последно! Айде, бе! Айде! Де си? Ета! Ета! Чакай дам! Аха. Ти не чакаше, маймуно. Ей, аз съм стрелям, бе. Не си по-добър от мене. Отдалеч съм. Ма съм си намалил чънковете. Когато се антикнал бак и си пуснал килаурата. Не съм. Вече имам кнокбак. Как можеш за толкова бързи стрели, бе? Каква аз няма как на средна пъти викаш. Чакай да ям. Ти не ме чека мене. Защото ти не можеш чоко, бе. Ти ли ме уби? Не знам. Айде, я да спирам клипа. И ми това беше хора от нас и... Чао!